Помните ли ме, господин? Помниш? Как си, добре? Ами добре, само ти казах, че жена ми почива. Не се разстройва. Ти ми казай мене път. Не се разстройва. Самият тогава на една картина 2 метра горе. Колко години сте били заедно? 55. Това е важното, че 55 години си бил с нея и сте споделяли щастието 55 заедно. години. Ще ти виж какво мога с топката. Ай, Сега ще я фанеш. Ай. Оп. Ай, фърли. Аха. ама сега просто съживяваш, бе. Сега къде ще ходиш? Сега ми изродиш. На езерото? Да. Айде, ще те придружим за там. Чекай, бе. Добре. Дигни краката, айде. Ти какво обичаш сладко? Изключително това е. Пази ми топката. Гледай сега за това къде ми пазиш топката. Точно с Влади подкрепящи хора, сокчета, бомбонки, шоколадчета. Мале. Дай топката, ето правим размяна. Много странно ще идех. Айде, Дел Цветане, чао. Айде. Живи и здрави. Да си живи и здрави. Радвам се, че отново срещнах дядо Цветан и го зарадвахме заедно. Благодаря ви, че се включвате в инициативата. Всеки, който иска да го направи, може да намери линковете посочени в информацията на профила.